Я ми кажи нещо. Обърни се да те видя. Кажи ми нещо. Зеле. Я изпей една песен бързо. Не. Бързо? Не. Я ме погледни. Изпей една песен бързо. Не. Тук погледни. Къде е камерата? Погледни в камерата. Тук. Долу. Кажи нещо. Не. Какво правиш сега? Кажи. Нищо. Къде си? Къде се цака? Я погледни камерата. Къде? Виж. Тати, ево за малко. Ако ми кажеш за какво съм ти. Ево за малко, тате. Какво искаш? Кажи ми. Да. Какво да направим? Да видим. Дай да видя. Дай да видя, тате. Ето. Не пипаш с пръст.